Искате да движите раменете си с лекота? Това видео е за вас. Пригответе си ластик, стена и да започваме. Аз съм Габриела, вашият треньор по мобилност и пилатес. Като за начало ще застанем близо до стена. Опитваме се да застанем максимално близко до стената, но ще видим какво ни позволява мобилността на рамото. От тук това, което искаме да направим, да опишем кръг по стената, ръката да мине зад нас и да се върне обратно. Ще го направим за 1 минута. На всяка страна. Така че приближавате се, пробвате един път да видите колко близко може да сте до стената. Ако ви е лесно, приближавате се повече, докато напълно залепим рамото. Ако имаме нужда, отдалечаваме се от стената. Започваме сега. Дясна ръка, кръгче максимално близо, погледа остава напред и връщаме ръката обратно. И отново. Ръката се завърта по стената. Опитваме се тук да не се завъртаме назад. И връщам. Ако пък е лесно, може да вземете някаква лека тежест, 1 кг или някакъв мъничък предмет, който да държите в ръката. Също ако тренировката ви хареса, направете повече от 1 серия от всичките упражнения. Имаме още 20 на секунди тук. Може би усещате как с всяко следващо завъртане става все по-лесно и се отпускат мускулите. Около, даже дори врата може би става по-свободен и лек. И сме готови с тази ръка. Завъртаме се и правим също с другата ръка. Отново завъртам кръгче назад, връщам напред. Намерете дистанцията, която е подходяща за вас. Също така може да има разлика между лявата и дясната ръка. Наблюдавайте с коя ръка ви е по-лесно или сте по-близко до стената. И съответно с ръката, която ви е по-трудно, помислете, анализирайте защо е по-трудно, какво правите по-различно с нея. Има ли някаква контузия или нещо друго, или просто в ежедневието си правите нещо, което обостря този дисбаланс. И работете една идея повече с ръката, която ви е по-трудна. Така. И сме готови с лявата ръка. Си имам таймерче долу. Следващото упражнение. Отново ще ни трябва стената. Този път ще се залепим с гръб към стената. Вижте така, че леко са ни присвити коленете, подвила съм опашката, целият ми кръст и целият ми гръб са залепени. Слагам тук, залепям лакти и опакото на ръцете за стената и тук ще разгъваме ръце нагоре, като се опитваме всичко да остане залепено и връщаме надолу. Отново за 1 минута. Залепиме, прибираме опашка, разгъваме само там, докъдето кръста, лактите и опакото на дланите остават залепени и връщаме обратно. Отново разгъваме. Няма нужда да се движим бързо. По-скоро наблюдавайте отново как се чувстват ръцете. Стегната долна част на корема. Пробайте да вдишвате, когато смъквате ръце надолу и да издишате, когато ръцете отиват нагоре и съответно при издишането прибираме долната част на корема. Вдишваме, разширяваме ребрата, отпускаме долна част на корема и издишваме, стягаме долна част на корема. Разгъваме ръце. Последно. Супер. Разтръскваме ръцете. Няколко кръгчета с главата наляво надясно, ако врата се е натоварил при тези движения. И сега, това, което ще направим, да вземем един еластик. Ако нямате еластик, може въже, кърпа, колан, нещо такова. Но еластика ще ни помогне, защото има допълнителна еластичност. Аз тук имам подготвени няколко еластика, така че може да видите разнообразие от еластици. Намерете този, който е най-удобен за вас. Аз ще използвам този еластик. Това, което правим, хващаме еластика по-широко от раменете. За първото кръгче просто намираме каква дистанция работи за нас. Пак така 1 минута ще правим кръгчета. Хващаме толкова широко, че да могат ръцете да минат безпроблемно, без да свиваме лактите.
Ако е лесно, хващате по-тясно, ако е трудно, хващате по-широко. Трябва да има леко предизвикателство, но не да е трудно. Започваме. Когато стигнат ръцете горе, внимаваме, прибрана опашка, прибрани ребра, завъртаме. Събирам плешките, за да може по-лесно да минат ръцете и връщаме напред. И отново. Движете се с ваше темпо, наблюдавайте пак с коя ръка евентуално е по-лесно или по-трудно. Когато сме горе, не бързаме да засилим ръцете. Събираме плешките. Когато завъртим тук, искам да обърна сякаш двете подмишници да подгледнат една към друга и спускаме така надолу. Отивам нагоре, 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 чак когато не мога, но прибрана опашка, стегна корем, прибрани ребра. Отваряме и спускаме. Събираме плешки, събирам подмишници напред. Раменете теглят надолу през цялото време. Още един път. Сме готови. Разтръскваме ръце. Сега продължаваме с ластик. Ако няма ластик, взимате тежести букчета или два еднакви предмета, които ще отваряме така в страни. Ако имаме ластик, си действаме с ластика. Отново намирате ластик, който да е удобен за вашата сила или да не ви е прекалено лесно, но и да не ви е супер трудно. Какво правим? Само ластика отдолу под ребрата. Хващаме с длани напред. Прибираме опашка и тук издърпвам ръце в страни на 90% и връщаме бавно. Ще направим 10 такива. Прибираме опашка, разгъваме и връщаме бавно. Като виждате, ръцете сякаш се движат между две плоскости. Лактите ми не отиват нито напред, нито назад. Айде, 3. Връщаме бавно. Раменете гледат надолу, прибрана опашка, прибрани ребра. 4. Погледай напред. 7. 8. 9. Последно задържаме с разгънати ръце. Оставаме тук за 3, 2, 1. Бавно сгъваме, разтръскваме ръцете. Сега, следващото е много близко до това. Отново ластика идва на същото място, същата позиция. Това, което ще направим, ще разгънем ръцете и тук събирам пред мен и отварям. Това е. Отново, ако нямаме еластики за две, просто взимаме тежести, повтаряме същото движение, но с тежести. Няма да е абсолютно същия ефект, но ще работи. Сега, отново слагам ластика, 10 повторения, разгъваме ръцете с длани напред, обръщам длани нагоре към тавана и събираме котеретата да се допрат, раменете играт надолу, отварям. 1, 2, 3, бавно отваряме. 4, 5, 6, раменете играт надолу, прибрани ребра, 7, 8, 9, 10. Задържаме за 3, 2, 1. Събираме и задържаме за 3, 2, 1. Окей. Изтръскваме. Така, нищо, че е кратичко, усеща се доста и в така, гърба, раменете. И сега последно разтягаме. При последно упражнение хващаме еластика зад гърба. Обръщам, може да го хванете даже на по-тясна страна. Ако нямате еластик, какъвто и да е предмет или дори сплетете пръсти на ръцете. Хващам, събираме плешките, прибрани ребра, т.е. не съм се изпъчила. Прибрани ребра, събрани плешки, повдигам ръце нагоре, връщам. Повдигам, връщам. Ще направим 5 с длани нагоре, 5 с длани надолу. Хубаво, раменете да не са обърнати навътре. Отваряме рамене, събираме плешки, прибираме ребра, стягаме корема, стягаме седалището. Погледа е напред. Повдигаме ръце, като си мислим да събираме плешки, връщаме.
Повдигам още един път с този хват. Връщам. Сега обръщаме длани надолу. Събираме плешки. Всичко останало е същото. Повдигаме ръце. Повдигаме до там, докъдето не се навеждаме напред. Връщаме. Повдигаме. Даже ръцете сякаш дърпат навън преди това повдигане. Това ще ни помогне да вдигнем още малко. Връщаме. Вдигам, събирам плешки, ръце изтеглят навън. Прибрани ребра, стегната опашка. Спускам. Последно. Бре, айде още едно последно. Повдигаме, задържаме. Връщаме. И сме готови. Абонирайте се за канала ми. Всеки вторник, всяка седмица качвам нова тренировка. Кратки тренировки по мобилност, които да ви помагат да се движите по-добре. Пишете ми в коментар дали успяхте да направите всичко. Благодаря.